Компютър, как да затворим Жокера в лудница Аркам? Максимално бързо, но без магистрали. Компютър, чуваш ли ме? Здравейте, господарю Брус. Забраних правата ви за достъп до компютъра. Защо? Сър, време е да спрете с тези вредни навици. Не може цял живот да останете сам, да се обличате в черно и да будувате по цяла нощ. Сър, утро е. Трябва да поемете отговорност за живота си. За начало да възпитате сина си. Прощавай, аз буквално нямам представа за какво говориш. За сирачето, което осиновихте на тържеството. Не знаех, че е наистина. Здравей, тайна камера! От създателите на Лего филма. Това е пещерата на Батман! Боже мой, боже мой, боже мой, боже мой, боже мой, боже мой! Боже мой, боже! Батман! Уха! Точно така, уха! Чакай! Нима Батман живее в мазето на Брус Уейн? Не, Брус Уейн живее на табана на Батман. Ще си имам ли костюм? Не пипай. Мариачи. Културално не подхожда. Нощен терор. Блясбак. Категорично не. Чакай, ами този такъв не харесва ми. Лошото е, че панталоните ме стягат. Сетих се. Опа! Така става. Сега съм свободен, сега ще вилнея. Хайде, беби, да кофеем! Сега ще те гледам само в очите. През 2017. Готов ли си сега да последваш Батман и да научиш ценни уроци за този живот? И още как, но първо, къде е коланът? Първият урок е: животът не ти дава колани. You know what it is. Everything I do it big. Алфред, имам невероятни рефлекси. Up in my town, when you see me, you know everything. О, как можах? Страшно извинявай. Щом се върнем в пещерата, ще кажа на Алфред да сложи колани. Ей там. Но за сега ще те придържам с ръка и лекичко ще се изнесем от тук. Ама много внимателно. Лего филмът Батман. Ей, компютър, прибрах се. Каква е паролата? Не, Батман. Благодаря. Яко. Кината Крите от Александра Филмс.